Ok. É, ué. Oh my god! Арстига, е! Просто ако иска да... А, най-накрая, oh my god! На офис ли ще играеме, бе? Това ще бъде много сериозна игра. Hello, guys! Руски ест. Дерма. Ест говна. Дед Мороз. Тейл, без кубичес. Майк. Нещастник. Е, сега ще влезем с много сники бики и направо ще ги пръснем. Заклевам се. Аллаху Акбар! Окей, не проработи. Но това не е честно, те терористите са някакви... гадни. What the fuck, bro? Окей, имам нов план. Влизам гръб помпа, директно съм бомба. Писах го на компа, препускам като томба. Уу, взехме ги, е. И то на някакъв цигански екоран, нещо подобно. Даже беше просто екоран. О, ето, взех си. Сетката. О, фак. Тук има някакъв, циган. О, фак, това наше. Сори, сори, ме френд, сори, ме френд. Педерас! Гей. Турчин. Yes, he's 10 HP, my friend. Yes, one 10 HP, my friend, he's there. Оу, шит, о, мога мога и кучне. Това е по-дълго и от дързо си красота, бе. Аре, нашия. Може да свърши много лошо! О мага, нашия го се! О мага! Holy, holy fucking shit, нега! Мисля, че си купих най... разумното оръжие за бюджета. Педерас! Педерас! Здравейте всички, аз съм Петър Василев, тиренце Петела. И сега, дами и господа, ще ви покажа как си е бабата майката тъпи терористи. Това беше на руски, ако не се лъжи, беше абсурдно. Аре. Ала онзи? Фак, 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 фак. Fucking shit. Get shrekt, mate! Как мога да се превали толкова тази тъпа емка? Ай мокни е паляк. Ай рашан. То дори няма А на тоя мап, бе. Това е мап заложници, е тапак. Къде ще ръшкаш Ато, е глупендер скапан. Аре раш, раш А. О, нашия, нашия в гръб. Втива на врага с мистер Кеннеди. Право е. Но нашия всъщност... правят нещо, what the fuck, аз съм много жалък. Не стиш ме правя, аз само се лига. Ама то, нали това е идеята на това клипче, така че. Взимам си скаут. И ги почвам. Оооо, рефлекса върто. Цигарин е тука някъде, зад мене! И сурам behind in the fucking room. Оооо, yes. То не можа да го види точно като Джон Сина! Will he be able to take the belt from the mightiest champion in WWE? Рабаду, тирю тирю. Я каемка на кое? А, моя. Найс. Шибани тъпи терористи, брато. Как ми изкара ангелите? Ламери. То смолка ли беше до сега? Ха-ха! Ти мутрата тъпа. Педерас! Аре, тъпи терористи, брато! Ако
Ако ме беше целил педер, аз такъв... Проше га ти еба майка да си кам. Как застанах зад него и му уби мене, бе? Ба си тъшак. Ляво е, нашия. Найс. Тос не го видя. И сега ще ги пръснах сега, бе. О, ма гъврато! Тос не го видях, бе! Що винаги са толкова стъпити от техния отбор, бе? Що винаги рашкът, бе? Рашън тапаци скапани. Ха, жок, тапак! Само си минавам и хетки раздавам. То как му убиве? О, тоя рунт, ако го вземат, ще се прекръста на педераст. Пипец, какво е късо и си от кисилата? Окей. Ако нашите ръшнат са най-големите нубове. Ха! Ръшнаха! О, фак! Сори! Сори, мотори! Как можах да убия нашия, бе? Как се размерихме? С този правиме Twin Magic. Педерас! И сега, едно срещу едно. Застава. Той се опитва да запази заложника, но контратерористо го се и дами господа! 1-0 за Джон Сина! Какво? Guys, watch out, one is in the office. Охо, втива на врага с мистер Кенеди. Окей, сега ще игра по-тактично. Ще пазя позиции, няма да ръшкам. Аллаху Акбар! Къде само е? Превърнах се в Орхан Мурат. Е, големи цигани, много циганско колбо направи. Мокнете, бе, тапаци двама. Тапаци двама руснаци с капаняци, глупаци. Че е тот фанатик, ма на кой пише... Кой пише на стикера, бе? Кримсти, кой? Стули... Олафмейстер! Бусмейстер! Бусмейстер! Пас из what you do, и пропли скаут he says to you, you have no pass the all of pass he is what you do, и пропли скаут he says to you, you have no pass all of meister boost meister All of Meister, he watching you from his scout. Проби пръсна го, е, жалкари! О-хо-хо-хо! Събудих се в трабанче. Лека нощ, дечица. Аре, дроп? Не, няма дроп. Шит, окей. Надявам се да ви харесало клипчето. Fuck you, you didn't run Putin gay!